Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на рибна борса Варна, където ще ви покажа какво е положението сега в средата на месец септември. Аз минах, направих един оглед. Няма много риба, просто водата е много топла, морската, и рибата още не е навлязла в силата си. Даже някои са затворили, просто защото в момента няма стока. Иначе те, които имат различна стока, може да се види какво се предлага. Какво стоме я носи? Е, сега скобре, носи я в чукане. Чукане е. Жива е! Жива! Иначе... Те са от Гърция ли са рибите? Гърция, да. Това е Гръц. А пък скумрията е Норвегия. А, тя най-хубава. Доброжанска скумрия. За доброжанци. Кефала. Той е морски, нали? Хубав. Той ли? Този е наш, да. Дали опашам някой? Каква е разлика? То няма разлика. То ли е начина за раздробяване на скумрията? Няма друг начин. Приключили нашата? Чакай, сега се обадим с родителите. Добре? Ватос, морска лисица, приятели. Това е с шиповете. Е, това е шипа, който е хубаво да се махне. Иначе на вкус не мога да ви кажа как точно. Не е като калкана. Има и бърбун. What fish? Big fish? Big shark, shark. Shark? Shark? This is shark. This. Shark liver? Yes, shark. Belly, belly. Да, shark. The belly, okay. Ето, оказа се, че който знае чужди езици, приятели, много добре. Ето, хубавия сафрит. Много хубав едър сафрит. Малко създават осветлението едно такова попремигване, за което се извинявам. Но... Есента просто още не е дошла в пълна сила и избора не е много голям. Иначе цените се виждат. Калкан има доста, но 45 лева килограма. Добре. Пардон. Паламут 10 лева. И лефер. Това е елитна риба, но цената е доста добра. Еларийка 4 лева. Това е най-достъпната риба в момента. И хубава прясна хамсия тук има на 8 лева. Наистина много хубава свежа хамсия. Еварийки. Та се българска, нали? Не от Гърция. И толстолоп шаран. Готов, транжиран. Ето и дивисил може да се закупи. Пресен лефер, тук лефера е 50 лева. Ватус. Има доста ватус наистина. Той е по-ефтен. И едно малко паламутче българско. Вижте лефера какъв е хубав. Гопа. Тя сигурно от Гърция, тая гопа. Мидите са на добра цена. Бяха станали 5 лева, но сега пак са по-евтинили. Сърдина. Мидите са от каварна и са много хубави, нямат пясък. Просто само се измиват и се махат тези ваканца. И това е.
вариш, натюр, с лимон, сол и дивесил, ако може да се сложи също е хубаво. Жива изчистена. Това всъщност са платики, не са таянки. И са на 6 лева по грам. Кило, кило и половина една риба. Е, свежа заргана. Черноморска заргана. Свежа, идеална заргана. Вече е сезона, ще почне да има повече заргана и по-едра. Прясна скумбрия. Калмари, камсия също има. Октопод, пипава. Сънгур пастърва. Калмари. Черноморски сафрит. Живи миди. И пресен кола сафрит също. Положението, приятели, с рибите е такова. Хората са на наплеви. Ту идват, ту се отчуват. Ту е Рина. А, ту е Рина. И морска котка ли беше? Да. Запържени, нали? Да. Значи морската котка е малко по-различна. Морската лисица, приятели, е ето това. Калкана, калкана е също много хубав. Ами, това е, скъпи приятели, положението, 23-та година, рибна борса Варна, 15 септември е днеска. Не винаги има всичко, което търси човек, но така е. Рибарите зависят от времето и от сезона най-вече. Всичко добро ви пожелавам и до нови срещи, приятели. А, ето това пак е скат. Сигурно е морска котка, всъщност пак. Да. Хубав сафрида. Много хубав сафрид. Чуден сафрид. Всичко хубаво, приятели. Който е доволен да се абонира за канала, да удари един лайк. И да знае, че има хубава риба, особено есента е най-добрия сезон. Чао!